Добър ден! Вие сте с лекцията Nutrition and Performance Test или как да покажем най-доброто от себе си. Тя е разделена в 4 основни раздела. Какво представляват самите изследвания, как се провеждат самите изследвания, резултатите от самите изследвания и основни концепции, как да използваме тези резултати. Ако вие сте човек, който иска да подобри вашето здравословно състояние, да подобрите вашите резултати, спортувате редовно или искате да се мотивирате да започнете да спортувате, може да изгледате тази лекция до край. Какво представлява самата технология? Самата технология се базира на спирометрията или изследването на издишаните газове, на базата на която се изследва метаболизма на човек, колко калории изгаря и от какви източници. Също така, самата система предоставя стратегия как да тренираме по-оптимално и как да се храним по-оптимално, за да достигнем нашите цели по-бързо и по-ефективно. Всъщност, в самата си същност, също изследваме и сърдечната честота, оптималния пулс, при който се изгарят най-много мазнини, кога се увеличава, когато се преминава всъщност от анаеробна в анаеробна метаболитна система, кога достигаме най-висока производителност на нашите мускули. Също така хранителният анализ определя нашият базов метаболизъм и съотношението въглехидрати, мазнини и протеини, които изгаряме, като независимо от нашето представяне до сега, самата система, освен самите изследвания, ни предоставя и едни насоки как индивидуално да тренираме и да се храним след това. Защо ни помага цялото това изследване? Защото то може да ни даде отговор по какъв начин индивидуално за нашето тяло да тренираме и да се храним, което ефективно да доведе до нашите цели, точно както при професионалистите, да поставим нашето тяло в центъра на вниманието. Какво всъщност пропускат повечето? Ако вие сте си отворили тази лекция да видите, най-вероятно нещо не ви достига, не сте доволен от вашите резултати, от вашето здравословно състояние и постижения. Всъщност установено е, че 95% от всички спортуващи тренират неправилно. Какво всъщност включва това понятие? Изследването на лактата в спироергометрията е един от златните стандарти за определяне на тренираността и работния капацитет на индивида. Това са изследвания, които се използват в професионалния спорт от доста време, но напоследък все по-популярно навлизат и в любителския спорт, като едно такова изследване на работния капацитет може да ни помогне в нашите тренировки и всъщност тренирането без да знаем нашия работен капацитет до известна степен е изстрел в тъмното. Магията е в ръцете ви. Какво означава това? Всъщност цялата технология е събрана в едно приложение, мобилно приложение във вашия телефон. Всичко се случва в това приложение. Там се анализират вашите резултати и се дават след това препоръките. Като цялостната концепция е съчетание на самото мобилно устройство, което ще разгледаме след малко, и самото приложение, което използваме за анализиране. Какви възможности ни дава тази технология? Първо, да изследваме метаболитния анализ или колко точно енергия изразходва нашия организъм и от какви източници. Определяне на базалния метаболизъм. Какво всъщност е базалният метаболизъм? Това е метаболизмът, това е енергията, която изразходва нашето тяло в покой. Представете си, че
сте легнали изцяло и лежите и нищо не правите в рамките на 24 часа, за този период вашето тяло също изразходва енергия и енергията необходима за тялото да съществува е нашият базален метаболизъм. Можем да определим силовия анализ или всъщност нашия работен капацитет. И не на последно място, освен диагностична стойност, този апарат ни предоставя и индивидуална хранителна и тренировъчна стратегия спрямо нашите резултати. Самата технология е разработена в Германия, като базата е изследване на кислород, въглероден диоксид, респираторен флуктуант и обемът на кислород, максималният обем на кислород, като това не е новосъздадена концепция. Спирометрията съществува от доста време, като тази концепция на този апарат е разработена в сътрудничество с университета в Лайпциг, заедно с Институтът за спортна медицина и превенция, където основният предмет на обучение, разработки и грижа на пациентите е спироергометрията, като в резултат на многогодишната работа възниква идеята и се реализира този технология, като след създаването си тя е използвана при над 20 000 пациента в медицински центрове в Южна Германия, за да бъде събрана база данни и за да бъде доказана нейното действие и ефективност. След като се запознахме с същността на изследването, нека да видим как се извършва то. То не е сложно, базира се на това, че е лесно и приятно за извършване. Трябва ни подходяща среда, за хранителния тест ни трябва спокойна установка, а за перформанс теста ни трябва велоергометър или бягаща пътечка, на която да осъществим натоварване. Тук при мен е и самият уред, който след малко мога да ви покажа, като всичко това се ръководи от приложението, което всички стъпки са описани там. Първо започвам с хранителния тест, защото в повечето случаи, когато хората предприемат стъпка и искат да предприемат стъпка нещо да променят относно своето здраве, те първо се насочват към храненето и първата им идея е да променят нещо в храненето, като Nutrition теста ни дава информация за нашия базален метаболизъм, т.е. колко енергия изразходваме за едно денонощие и всъщност тази енергия от какви източници е, протеини, мазнини и въглехидрати в какво съотношение. Всичко това, информацията за всичко това получаваме на базата на 5-минутно изследване на издишаните газове, като първата стъпка това е да въведем индивидуалните данни на всеки един изследван, биометрични данни и паспортни данни. Тестът се извършва в тиха и спокойна среда. Предпочитаме това да се случва в легнало състояние, дори изгасваме светлината, за да е максимално покоя. Изследваният поставя маската си, която може да видите на снимката. Ето мога да ви покажа и тук как изглежда маската, но всъщност ето така изглежда самата маска. Тя се свързва с самият апарат, който мога да ви покажа тук. Даже мога да ви направя сравнение. Апаратът е с размерите на един телефон. Малка технология, но много полезна. След поставяне на апарата, свързване с приложението, въвеждане на данните, започва анализирането на газовете, като няма риск нещо да се обърка. Самият апарат има сензори и подава информация на приложението, ако нещо не е свързано правилно, така че няма как изследването да се извърши неточно или да бъдат компрометирани данните. След този 5-минутен анализ се генерират и резултатите, като резултатите биват представени в стойности на базалния метаболизъм и в какво съотношение от протеини, въглехидрати или мазнини се изразходва енергията. На базата на тези резултати
самата програма, третата стъпка на тази програма е да бъде изготвен хранителна и тренировъчна стратегия, конкретно за съответният индивид. По-нататък ще разгледаме примерни такива. Не се изкушавайте да копирате, защото те са създадени на базата на изследвания на друг човек. Така, получените стратегии също обсъждаме заедно с изследвания, как оптимално да се възползват от тези съвети, как да ги включат в тяхното ежедневие и да получат максимално резултати от това. Другото изследване, това е перформанс тестът. Перформанс тестът ни дава информация за диапазонът на сърдечна честота, в който оптимално се изгарят телесните мазнини, кога се повишава силата и кога преминаваме от анаеробна в аеробна работа. Това е важно за нас, за да определим кога изгаряме мазнини за сметка на въглехидрати, защото една от най-честите причини човек да се обърне внимание на физическо състояние, да понижи теглото си, да понижи процента на подкожни мазнини и да изглежда по-добре. Първите стъпки са сходни както хранителният тест. Поставяме апарата. Основната разлика включваме с приложението, записваме индивидуалните данни на изследвания, като основната разлика е, че тук провеждаме 10-минутен тест с повишаващо се натоварване. Отново всичко се ръководи от приложението и всичко е максимално опростено и процентът грешки е сведен до минимум благодарение на оптимизираното приложение. След този 10-минутен тест с натоварване, резултатите, които получаваме, ни показват оптималния диапазон на сърдечна честота, в който е редно да тренираме, максималния обем кислород, който използваме и нещо много важно, оценка на нашето представяне спрямо други индивиди за съответната пол и възраст, така че можем да добием една сравнителна представа на нашето представяне спрямо сходна популация в рамките на базата данни на тази цяла програма. Отново получаваме и насоки и резултати. Резултатите са преведени в насоки как трябва да тренираме, как е най-удачно и най-целесообразно да тренираме, като основен ръководещ критерий в нашите тренировки е нашият пулс и съответно препоръките са с точно определен пулсови диапазони, в които е редно ние да тренираме, за да постигнем различни резултати, като самите резултати можем да достигнем чрез няколко вида тренировки, които ще разгледаме по-нататък. И харесахме тази концепция, записахме се, направихме си тест, имаме резултати. Какво следва сега на къде? Време е да разгледаме какво ни връща приложението, как са описани резултатите и как можем да използваме тези данни. Първо започвам отново с хранителния тест. В началото оставих максимално оформлението, както е от самото приложение, за да добиете представа максимално за него. Започваме с хранителния тест. Първо той ни дава в точен брой калории оценка на нашия базов метаболизъм. Също така той бива изравнен с средният за популацията за нашата възраст и пол, както виждате тук на мишката. Той също така тези данни биват оценени в конкретния случай. Това е конкретен случай на реален изследван жена. Заключението е, че тя е тренирала субоптимално, като данните тук конкретно от 1174 калории, при никакви условия не трябва консумацията и на храна да пада под това, защото застрашава своето здраве и не е здравословно да пада под тези калории, защото няма да работи организмът и оптимално. Като самото изследване показва, че тя от тези калории, за 15% от тях като гориво използва протеини, 40% мазнини и 45% въглехидрати.
Тук също апаратът анализира, че процентът на изразходване на мазнини е 40%, като заключението е, че при това съотношение въглехидратите, използвани като енергия, са прекалено много и затова тя не успява да намали своите телесни мазнини. В резултат на това, заключението е, че ако до сега тя е тренирала, нейните тренировки са или твърде интензивни, прекалено кратки, прекалено разредени или комбинация от всички тези фактори, като не случайно на първо място е прекалено интензивна тренировка, защото много често хората дори да не очакват, това е една от най-често срещаните грешки, да се хвърлят прекалено интензивно да тренират, да не остават възможност на организма си да се възстанови и така да компрометират дългосрочните си резултати, като предложение на софтуерът за повишаване на нейните резултати всъщност е тя да повиши своята мускулна маса. Тук ще разгледаме две снимки. Горната, това е примерното оформление на софтуера като резултати, като в първата графа Movement, там са препоръки изведени след перформанс теста. Strength Training е графа с препоръки как да тренираме силово и хранителна. Третата графа е Nutrition с препоръки за нашето хранене. Долу конкретно са препоръките за съответният индивид, като след анализ софтуерът дава насоки съответният индивид да се насочи към тренировки с насоченост към повишаване на мускулната маса. Както виждате, тук тези тренировки имат конкретно зададен диапазон на повторения, колко серии за съответен мускул и в каква да бъде ползата, за да бъде този процес оптимално извършен. Също така, наред с тази тренировка имаме и насоки на изследвания как да се храни, като тук първо вече имаме едно ново понятие, тотален метаболизъм рейт. Това значи, това е понятие, което взимаме базалния метаболизъм и към него прибавяме изразходваната енергия от други дейности, спортуване и неспортуване и така взимаме тотално изразходваната енергия за едно денонощие. След като определим това число, при нея е необходимо да добавим от 10 до 30% повече калории, за да имаме постигане на повишаване на мускулната маса, като препоръката е тези калории тя да ги разпредели така, че 30% от тях да са от протеини, 25% от тях да са от мазнини и 45% да са от въглехидрати, за да бъде целият този процес максимално оптимален. След това същият индивид е подложен и на перформанс теста, така че резултатите може да ги свържете с предходното изследване. Те са на един и същи човек. Както виждате, става въпрос за жена с конкретен ръст 1,66 м, 58 кг. Тук виждаме, че оценката и на нейното ниво на представяне е дадена както в проценти, така и ниво. Това е съобразено с базата данни на системата. Виждаме максималната работа, която тя е извършила, при какъв пулс е и с каква мощност е. Като тук едно от първите неща, които ни показва този тест е индивидуалният анаеробен праг, или всъщност това е преходът от трениране на аеробно трениране към анаеробно. Това е важно, защото това ни показва кога вече използваме мазнините за сметка на въглехидратите като енергия и тук вече, когато въвлечем мазнините в тренировката, това ни спомага за горене на повече мазнини. При нея това се е случило, виждате при каква мощност, на какъв пулс, като самата програма, независимо дали изследването е било на бягаща пътечка или на велоергометър,
Тя анализира и след това ви представя данните в двата варианта, ако вие предпочитате велоергометър или бягане като спортна дейност, да ви предостави възможности в двата начина да контролирате своето трениране. Насоките са в двете посоки. Друго, което ни показва самото изследване, е кислородната консумация, като максималната кислородна консумация сама по себе си не може не можем да използваме като после след това за насоки в тренирането, но както виждате представено тук по два начина, като абсолютно стойност и като съотношение към теглото, може да ни даде представа за степента на тренираност. Както виждате, тези степени са спрямо установената база данни в самата програма. Следващото нещо, което е много важно и ни показва изследването на тренировките, това е възможността да се възстановяваме. Как се изследва това? Освен издишаните газове, тук мога да ви покажа, ние изследваме и пулсът на самите изследвания с, закачаме това приспособление, да наградите, изследваме пулса, като тук конкретно изследваме с колко спада нашия пулс след 3 минути след като приключваме натоварването. Наблюдаваме, че при съответните индивиди имаме спадане с честота 50 и това определя степента на възстановяване при нея като степен 3. Едно от най-важните променливи, които изследваме, това е сърдечната честота, като тук вече на базата на изследването имаме реални препоръки в какъв диапазон да тренираме, разделени в две групи, в зависимост дали става въпрос за бягане или колоездене. И също така и в 5 вида тренировъчни зони, диапазони. Първата е възстановяване. Не случайно на първо място е зоната на възстановяване, защото това е едно от най-важните неща, за да постигнем нашите резултати, да се възстановяваме качествено, да се предпазим от контузии. Втория диапазон ET, съкръщението, идва от Endurance Training. Това е диапазон, в който оптимално горим мазнини. Третият диапазон е кардиоваскуларна зона, Endurance Training 2. Като Endurance Training 2 може да го срещнем по-надолу в описанието, като тук при този диапазон максимално тренираме и постигаме максимално добри резултати за нашата сърдечно-съдова система. Следващия диапазон на трениране, тук е Development Zone. Това всъщност представлява, така можем да го опишем най-кратко, като предсъстезателно трениране или доближаваме се най-близо до състезателното натоварване, но използваме тази зона, за да повишим нашия капацитет. И последната зона, това е трениране с максимална сила, Competition Zone, тренировка, която имитира при спортистите самото състезание, като препоръките, както нашите, така и на самата платформа и приложение са, ако изберете да тренирате тази зона, винаги да го правите по наблюдение, не го правете на собствена глава или сами. След изследването реших да ви покажа препоръките за тренировки, като буквално ги снимам и ви ги покажа. Като първо, това са препоръките за възстановителна тренировка. Имате насоки в два вида. Първо, ако тя е след състезание или просто за загряване и разгряване преди и след други тренировки. Виждате, че препоръките имат насоки за продължителност. Вашата пулсова честота, ако изберете това да го провеждате като бягане или с колоездене. Защо е важно една тренировка за възстановяване? Защото една добре проведена тренировка за възстановяване помага за по-бързото възстановяване на мускулите, по-малко натрупване на млечна киселина, болка в мускулите, което в дългосрочен план това ще ви помогне за избягване на контузии.
Втори вариант, който ви предоставя софтуера, е насоки за тренировка за здраве и тонус, като отново имаме две опции. Първата е, ако вие желаете да тренирате само за здраве и тонус. Конкретно за конкретният индивид, насоките са да извърши 3 тренировки, като 2 от тях виждате, че са в първия диапазон, който е оптимален за горене на мазнини, и една тренировка в оптималния диапазон за трениране на сърдечно-съдовата система. Както виждате, отново имаме конкретно предложение с каква продължителност, в какъв диапазон да е вашата сърдечна честота. Също така има предложение и ако вие желаете просто физическото натоварване да го използвате за разтоварване от стреса, предложението са да тренирате 2 или 3 пъти с конкретно дадени от колко минути продължителност и в каква пулсова честота. Тук преминаваме вече към малко по-интензивни тренировки. Една от най-често срещаните причини за започване на трениране е загубата на тегло. Ето ви при конкретният индивид примерни насоки как да тренира за загуба на тегло. Една или две тренировки в оптималната пулсова честота за сваляне на мазнини, една тренировка в оптималната пулсова честота за трениране на сърдечно-съдовата система. Като виждате, тук вече има разлика. Имаме периоди с по-ниска честота и периоди с по-силна честота. Също така тук вече са включена и една тренировка с максимално натоварване, като конкретните препоръки са да се редуват 2 минути максимално натоварване с 5 минути пауза, повтаряне от 5 до 7 пъти. И накрая отново имаме, както виждате, не е забравено, 15-20 минути възстановяване. Имаме и насоки ако иска за максимално повишаване на резултатите на съответният индивид, като в първата част почти всичко е сходно, но връщам един слайд да видите. Продължителността на самите тренировки е по-голяма. Също така и продължителността на четвъртата тренировка също е повишена, но единствената разлика е, че периодите не са с максимално натоварване, а са в зоната на предсъстезателната подготовка и имаме 5 минути пауза отново. Така, нека да обобщим до сега. Видяхме какво представлява технологията, как преминава изследването и какви резултати ни дава то. Нека сега да обърнем внимание и след като имаме тези насоки, как можем да ги използваме тези резултати, като аз съм обединил основните концепции в 3 основни групи. Основни концепции за хранене, основни концепции за тренировки и не на последно място основни концепции в психология, защото дори да имате най-добрите, перфектните препоръки за хранене и тренировки, все пак имаме нужда от доза мотивация това да бъде извършено. Първата концепция в храненето е понятието енергиен баланс. Какво всъщност представлява енергийния баланс? Енергийният баланс, това е съотношението на приетите калории и изгорените калории. Ако ние изгаряме и приемаме едно и също количество енергия, ние ще запазваме нашето телесно тегло. Ако ние приемаме повече енергия, отколкото изгаряме, ще покачваме нашето телесно тегло и съответно, за да понижаваме нашето телесно тегло, ние трябва да приемаме по-малко енергия, отколкото изгаряме. Как обаче ние горим енергия? На първо място това е нашия базален или базов метаболизъм. Установено е, че той може да достигне до 60% от нашата изгаряна енергия за денонощие. Както се запознахме вече, това нещо може да го установим с тази технология. Едно от неизвестните вече го имаме. Второто неизвестно, това е термогенният ефект на храната. Или какво представлява това? Всъщност, дори за да обработим нашата храна, се изисква
енергия. Това можем да го... Има много различни формули как да го изчислим, като общо взето, обаче в някои случаи енергията, която изразходваме за обработването на храната за едно денонощие, може да стигне до 10% от цялата енергия, която изразходваме, така че това също е един фактор, който макар и трудно можем да изчислим, трябва да вземем под внимание. Следващия фактор, чрез който изгаряме енергия, това е тренировъчната активност. Това е енергията, която изразходваме по време на нашата тренировка, нашето спортуване. И четвъртият начин, по който изгаряме енергия, това е нашата нетренировъчна активност. Давам ви пример. Ето сега в момента дори това движение с ръката, което извърших, за него е необходима енергия, за него се изразходва енергия, като трудно можем да сметнем всичко това в хода на нашето ежедневие, но един много добър начин, примерно, да следим това е, като, например, си измерваме колко крачки изминаваме на ден, защото това съотношението на едното може да бъде свързано с това понятие и съотношено към нетренировъчната активност. Откъде идва нашето гориво? Това е нашата храна, като основните макроелементи в нашата храна, това са протеините, въглехидратите и мазнините. Протеините от своя страна биват растителни и животински. Аз затова съм озаглавил и четвърти раздел основни концепции, защото тук не навлизаме в дълбочина, но това са теми, в които може по-подробно да се задълбаете, да се потърсите и колкото повече информация придобивате и повече знания вкарвате в вашите тренирани храни, ще получавате все повече резултати. Въглехидратите също от своя страна са няколко вида, които биват сложни, прости въглехидрати. Към въглехидратите спадат и влакнините, които са полезни, които имат изключително много значение за нашето здраве. И третата група, това са мазнините, които също биват от растителни, от животински източници и са важни не само като източник на енергия, но и за нашето здраве. Не съм пропуснал да вкарам и алкохолът, защото той всъщност също е едно голямо количество енергия, било то и празна енергия. Какво имам при празна енергия? 1 грам алкохол всъщност е 7 калории. Алкохолът, чрез него приемаме много количество, колкото и да не очакваме, чрез него приемаме много количество енергия, която обаче организмът ни почти няма как да изразходи и затова той складира като мазнини. Ако се чудите има ли някакви допустими стойности на алкохол, аз съм срещал стойности от рода на 10 грама еквивалент, това значи 10 грама еквивалент. Ако вземем, например, една бира, която е 5% алкохол, я изпием и тя е половин литър, еквивалента ще е 25 грама, тогава, ако сравним с препоръките от 10 грама, сме много далече от самите препоръки. Нашето хранене, за какво служи всъщност нашето хранене? Двете основни нужди, които нашето хранене задоволява, това са енергийните и пластичните нужди. Какво биват енергийните нужди? Енергийните нужди, това е количеството енергия, което ни е необходимо. Какво са пластичните нужди? Това са нуждите на организма да се изгражда, като например протеините са основна градивна единица на мускулите, мазнините както могат да доставят енергия, така и са основна градивна единица за ключови структури на нервната система. Въглехидратите от своя страна предимно се използват за енергийни нужди. Също така искам да ви запозная с други две важни понятия, какво е калорийна плътност и хранителна плътност. Ще визуализирам първо понятието калорийна плътност. Това на снимката е една много вкусна тортичка. Виждате, малка е, сладичка е, някъде към 100 грама, но тази тортичка има към 500 калории. Дневните препоръчителни стойности за консумация са около
2000 калории за средностатистически човек, така че една тортичка от 500 калории достига до една четвърт. Това се има преди под калорийна плътност, много заложени калории в малко обем от дадена храна. Какво всъщност е хранителна плътност? Това е всъщност много пък полезни вещества, заложени в малък обем от храни. Затова съм предоставил и снимка на боровинки. Като всъщност има и храни, които могат да бъдат комбинирани с висока калорийна плътност и с висока хранителна плътност. Това са, например, ядките. Те са супер много калорични. Също така имат огромно количество полезни вещества, но истината е някъде по средата колко трябва да ги приемаме, защото както можем да използваме полезните свойства от техните микроелементи, така обаче и можем лесно да прекалим с енергията, която се набавяме от тях. Друго важно нещо от нашите храни, това са микроелементите или витамини и минерали. Общо взето, тук исках да ви представя максимално просто тази концепция. По този начин алтернативите да си ги набавите са или както виждате едната снимка, или другата снимка. Ако не си набавяте необходимите микроелементи и минерали, вашият организъм рано или късно ще започне да ви подсказва това, защото дефицитите се изразяват с конкретни симптоми. Един от най-често най-показателен дефицит е дефицитът на магнезия. Магнезият се изразходва бързо при много интензивно физическо или психическо натоварване. В днешно време много хора живеят доста забързан живот, комбинират го с тежки тренировки и така изразходват магнезия си. Как можем да познаем дефицит на магнезия? Това е нощно време се получават крампи. За това исках да ви покажа, че със сигурност не трябва да пренебрегваме и микроелементите, защото нашият организъм ще започне да ни напомня това. Исках също да ви запозная с понятието разпределение на храненето, на английски meal timing. Какво всъщност представлява това? Това е общо взето казано, кога да разпределим храненето си, кога е по-удачно да ядем едни храни спрямо други. Едно от най-широките битуващи представи за meal timing е, че вечер не трябва да се яде. Това е една така широко достъпна концепция. Много хора си мислят, че вечер като не ядат ще отслабнат. Има резон в това, но има и друго в предвид. Например, хубаво е, когато тренирате, да си разпределите въглехидратите около тренировката, за да може тогава да имате енергия за една качествена тренировка. Или, например, също друго е хубаво да имате равномерно прием на протеини през целия ден, като едно хранене е хубаво да съдържа поне 20 грама протеин в него, защото установено е, че това е минималното количество на протеин, с което можем да стимулираме процес наречен мускулно-протеиносинтез, или т.е. как да изграждаме мускулатура. Като също тук съм представил и една пирамида, как можем да си построим нашата така наречена диета или хранителни навици, като е много важно да действаме от основите към върха. Първо, да установим колко калории са ни необходими. След това, след като изчислим и се погрижим да набавим нашите си калории, да са разпределени в правилното съотношение макронутриенти. Както видяхме, имаме и съвети от самият апарат как да ги разпределим. След това да се погрижим да набавим нашите микронутриенти, витамини и минерали. Чак тогава наред идва и ако сме успели да постигнем всички тези задачи до сега, тогава наред идва и да помислим как да ги разпределим тези храни, за да получим по-оптимален ефект и евентуално тогава на върха. Не са забравени тук хранителните добавки, но те не са предмет на днескашната лекция. И не забравяйте, няма магическо хапче.
няма нещо, което да е на това ниво хранителни добавки и да може да прескочи всички останали нива или липсата на правилни навици на което и да е друго ниво, като и все пак установено е, че най-много 5-10% може да добавите като стойности, като резултати от хранителни добавки, и то при положение, че всички други нива сте безупречни в тях. Оставих така малко за накрая и темата за хидратацията, защото много често хората я забравят и я пропускат, но и аз не исках да я забравя. Има схващания, че различни. Първото от които е отново, както и храната, както и хранителните вещества, спрямо базата на нашето тегло, колко течности да приемаме на базата на нашето тегло за денонощие. Има също изхващане, че просто трябва да се оставим на нашия организъм и нашият прием на течности да е воден на базата на нашата жажда. Аз смятам, че истината е някъде по средата. Хубаво е нашият организъм да е предварително добре хидратиран преди една тренировка и след тежка физическа дейност. Хубаво е да се погрижим за възстановяване на загубените течности и минерали. Ето и един също много интересен въпрос, който иска да разглеждам. Какво всъщност става, когато спортуваме, когато извършваме движения? Всъщност цялата енергия, за да извършим каквото и да се дължи на един процес на превръщане на високоенергийни фосфати, аденозин трифосфат, например, към и превръщане в нискоенергийни фосфати, като аденозин дифосфат, аденозин монофосфат или неорганичен фосфат, като този процес изисква достатъчно количество вода и при него се отделя енергия и топлина. Ето защо и водата ни е необходима за тренировките, като всъщност важно е да се отбележи, че възстановяването на този молекула аденозин трифосфат става чрез 3 енергийни системи и тук вече се определя какво гориво ще използваме от организма си за възстановяването му и какви резултати ще постигнем чрез нашите тренировки, в зависимост от това в какъв диапазон тренираме, коя енергийна система използваме. Първата енергийна система, това е фосфагенната система, като при нея за молекула креатин фосфат се използва за получаването на аденозин трифосфата. Тя се включва при бързи интензивни движения до 10 секунди. При нея всичко това процесът се извършва в анаеробна среда, не ни трябва кислород. Това е най-бързият начин за ресинтез на аденозин трифосфат. При него не се въвличат въглехидрати и мазнини. Втората енергийна система, това е гликолизната система. Тя се включва при натоварване в рамките от 30 секунди до 2 минути, като при нея от една молекула глюкоза, чрез биохимична верига се получава една молекула пируват и при този процес ние получаваме 2 молекули АТФ. Защо тук съм го описал като бърз компромис? Бърз компромис е, защото това е една от системите, които бързо можем да възстановим нашата енергия, но от една молекула глюкоза получаваме само 2 молекули аденозин трифосфат, което по-нататък ще видите е доста по-малко в сравнение с възможностите на нашия организъм. При нея енергия се използва от мускулния и чернодробния гликоген, както и от глюкозата, като тук с получения пируват в края на тази верига, в зависимост от това дали е анаеробна среда, се получава лактат или така наречената млечна киселина. Това понятие го срещнахме по-рано в тази презентация при спироергометрията, където изследваме лактат и
Тук вече можем да покажем, нали, кога ще натрупаме, как да тренираме оптимално, да не натрупваме лактат, защото това ще възпрепятства оптимално нашите последващи тренировки. И ако обаче пируватът е в аеробна среда, при наличие на кислород, той пък се превръща в ацетилкоензим А, който обаче се въвлича в третата енергийна система, и това е аеробната система. Ацетилкоензим А тук се въвлича в цикъл на Кребс, при който от една молекула глюкоза вече можем да получим 36 молекули аденозин трифосфат. Тоест, ако имаме малко търпение да стигнем до тази фаза, тук вече можем да въвлечем, както виждате, и мазнините в този процес, защото тук в аеробната система се мобилизират и мазнините и чрез липолиза, които също влизат в този процес и се използват за енергия. И така, например, от една молекула палмитат можем да получим 129 молекули аденозин трифосфат. И тук вече това е важно да го знаете, защото по този начин и когато предизвикаме този процес, горим мазнини. Обобщено нещата съм ги дал в една табличка. Друга важна концепция, която исках да разгледаме, е това, че има два вида мускулни влакна, тип 1 и тип 2, като тип 2 са от два подтипа. Първият тип, тип 1 влакна, те са бавно съкращаващи се, използват аеробен метаболизъм. Тези влакна се наричат червени, защото имат множество капиляри миоглобин. В тях, тъй като всичко става в аеробна среда, почти не се натрупва млечна киселина, те се изморяват бавно, но за сметка на това тези влакна те развиват по-малка сила. Това обяснява и защо някои спортисти от някои региони в света са по-предразположени към маратонски бягания и сходна дейност. Вторият тип влакна са, най-общо казано, бързите влакна, като тип 2А заемат междинно положение. Те по своя характер са бързи, но притежават множество митохондрии и миоглобин и те имат възможността да синтезират АТФ както по анаеробен, така и по аеробен път. Влакна от тип 2B са бързи влакна, които обаче могат да използват само анаеробния път за синтезиране на АТФ. Те се наричат бързи гликолитични влакна. Това са влакната, които отговарят за извършване на тежка физическа дейност или спринтове. Затова също и някои спортисти имат по-предразположена генетика за спортове с такъв тип дейност. Обобщено влакната, характеристики на влакната съм ги представил и в тази таблица, като накрая исках да разгледам и малко концепции за психологията за спортуването и здравословния начин на живот и храненето. До сега описахме много променливи, които може да разгледаме, които да променим, но на въпрос ще дойдат ли някои идеалните условия, аз бих казал, че никога не трябва да чакате идеалните условия. Трудно ще съберете всички компоненти в едно. Най-подходящия момент, в който започнете да промените нещо, е според мен да започнете сега, веднага. Няма нужда да изчакате всичко да е максимално на 100% изчислено, оптимално, за да започнете. След като започнете, много често първата стъпка е да се копира дадена концепция, да тренирам като този и онзи, да си храня по диетата на някой, като тук съм оставил в празното пространство отговорът, какво да копираме, как да го направим, и отговорът е много прост. Бъдете себе си, тренирайте индивидуално, подберете вашите храни, с които ще достигнете вашите резултати, но са приятни да ги консумирате, или подберете упражненията, които имат ефект при вас.
това, че нещо има ефект при някого, не значи, че ще има същият благоприятен ефект и върху вас. Нещо много важно, върху което искам да обърна внимание, това е отчетността. Водете си записки, най-образно казано, за вашите тренировки, за вашето хранене и водете си записки как се променя вашето тяло. Най-базовото, което може да отчитате е вашето тегло или вашите подкожни мазнини чрез калипер. Записвайте си интензивността на тренировките, защото важно условие за да прогресирате, това е да покачвате постепенно и постоянно натоварването. Няма как да прогресирате, ако не повишавате натоварването. Също така и относно вашето хранене, хубаво е да имате записки, да знаете какво се случва. Много прост пример мога да ви дам. Няма как да спестите пари, ако не знаете, не си водите сметка. Трудно ще се получи, ако грам не се замислите в тази посока. И какво е правилно? Според мен най-правилно или какво е правилно за вас и най-правилното нещо, което може да го спазвате продължително, правилните храни за вас и правилната тренировка за вас, това ще е нещо, което с удоволствие и с желание ще може да правите в дългосрочен план, не да се принудите. Това, че примерно това изследване ще се даде един лист с препоръки. Ако за вас не е най-приятното нещо това да бягате или да карате велометър, това значи, че не е най-оптималното нещо за вас. Може да използвате тези данни. Вие обичате, например, да играете баскетбол. Използвайте, контролирайте вашия пулс, докато примерно 4 пъти в седмицата играете за съответното време баскетбол. Исках да причупя и тази концепция за това изследване и през физиотерапията, която е моята специалност, която ежедневно работя. Тя е много полезна, за да изгради един холистичен цялостен подход към преразглеждане на пациента, за неговото възстановяване, лечение, защото е индивидуално изработен план хранителен, както и препоръки как да се натоварва, много може да помогне за оптимална работа с пациент, както за възстановяване на даден процес, така и за повишаването на здравето му, като, например, едни много добре установени индивидуални упражнения и едно правилно хранене могат да доведат, например, до повишаване на броя на митохондрите в мускулната тъкан, което да доведе до общо укрепващ ефект, както и други общо укрепващи ефекти на физическата дейност и на правилното хранене. Също така исках да разгледам и аспекта, в който този апарат може да се използва и от професионални спортисти на високо ниво, за да подобрят още повече резултатите си, като в няколко направления това може да помогне. Може да се избегне застой в тренировъчния процес. Дори професионалните спортисти достигат до ниво на застой. Така, професионалният спорт не винаги е свързан с концепцията за здравословен начин на живот и една тренировка съобразена с причупена през тези изследвания и направена малко по-индивидуално, може да направи по-здравословно и подобри да бъде максимално оптимизирано на натоварването на един спортист, като най-често това се изразява в намаляване на контузии от благодарение на по-доброто възстановяване и най-вече всъщност може да се подобри и тренировките в общата и специфичната подготовка за съответния спорт на даден професионален атлет. Тук имам едни-две снимки, едни мога да кажа доста популярни в световен мащаб лица, които също така са доказани, са се убедили в ефективността на тази концепция и този апарат. Първият горе е световният шампион с Германия, Лотар Матеус, като долу виждате, че самата система се използва и в спортните отбори на Барселона.
всички свързват Барселона с успехите им в футбола, като аз го давам този пример тук с Барселона по една друга линия. Барселона може би е известна като най-добрата школа за футболисти, но в последно време аз преоткривам този отбор и в една друга светлина. Много от специалистите, свързани с здравните грижи в отборните спортове на Барселона, защото те имат и баскетболен отбор и други отбори, започват да провеждат много курсове, специализации и всякакви обучения, така че мога да кажа, че отборът на Барселона е отборът, който е най-така отворен в обучаването и разпространяването на медицински концепции в спорта в днешно време. И за мен е много така приятно да видя, че този отбор използва тази технология и се доверява на тази технология. Но също има и друг нещо интересно. Ако вие сте мъж на 33 години, средно нисичък, обичате да играете футбол и се изследвате, може би там в базата данни вашето сравнение ще бъде сравнено с данните на Лео Меси, например. Това са фирми, така да кажем, организации, които са се доверили на тази технология. Чудих се до последно дали да го включа този слайд, но смятам, че щом такива големи организации са се доверили да използват тази концепция, мисля, че това е заслужено. И мога да кажа, че ви благодаря за вниманието и за интереса. Ако има въпроси, моля, задайте ги в момента. Още един път искам да ви благодаря за отделеното време, било то сега или след време, когато ще изгледате тази презентация. Искам да ви пожелая весели коледни празници.